Световното първенство вече започна и сега ще поговорим за няколко неща, които задължително трябва да имаш пред. Домакините, както всички знаем, са САЩ, Канада и Мексико и за жалост повечето от мачовете ще се играят или много късно вечер, или пък много рано сутрин. Който може да направи следенето на мачовете една идея по-трудно за българския зрител, ама за нас това няма значение. Очакват се високи температури и сещате се какво ставаше миналата година на световното клубно първенство. Играчите изнемогваха, имаше страшно много почивки за вода. Абе, като цяло не беше лесна работа. Трябва да се поручват доста добре стадионите, на които ще се играе, особено пък в САЩ. Защото като цяло излязоха видеа как играчите останаха изненадани, след като разбраха, че не може да се топа топката. Това е поради причината, че техните игрища основно са предназначени за американски футбол или бейсбол. И съответно отгоре е положен нов слой трева. Има и още много фактори, които естествено не може да ги съберем в едно TikTok видео, но пък в крайна сметка могат да те поканя в нашата напълно безплатна Telegram група. Естествено ние там ще се съобразим с абсолютно всички детайли и с една дума ще свършим мръсната работа вместо теб. Очакваме те там, линка е в билд.